признака за лошо кръвообращение. Първо, студени ръце и крака. Кръвта не достига добре до крайниците. Второ, постоянна умора. Клетките гладуват за кислород. Трето, изтръпване или мравучкане. Нарушена циркулация. Четвърто, тежест и подуване в краката. Задържане на течности и слабо движение на кръвта. Пето, липса на концентрация. Мозъкът не получава достатъчно кислород. Кръвта е тази, която носи живот до всяка клетка. Но когато циркулацията се забави, клетките не получават достатъчно кислород и хранителни вещества. Затова аз не спирам до прочистването. Продължавам, като ежедневно добавям към менюто си супер храни, които подпомагат и кръвообращението. Дохранват клетките, подхранват енергията. Защото когато кръвта се движи добре, тялото работи добре. Запомни, енергията ти зависи от това как се движи кръвта ти. Погрижи се за циркулацията и ще усетиш разликата в цялото си тяло. Ако разпознаваш тези признаци, напиши здраве в коментар. Последвай ме за още съвети за здраве. Сподели видеото с човек, който се оплаква от студени крайници, умора или липса на енергия. Пиши ми и налично. И аз ще се свържа с теб.